Здравейте хора, аз съм Венци и днес реших да направя малко по-различен епизод, а именно епизод 2 на компютър от нулата. Половината от епизода ще бъде влог, че вие сега ще видите, защото имаме страшно много задачи. Другата половина ще ви обясня какво ново ще има по компютъра. Така че, надявам се стане интересен епизод, даваме всичко от себе си както винаги. Айде да излизаме, гайс! Тън, пичове! Апгрейд на видеокартата. Специални благодарности на Иво, който е страшен пичара. Даде ни видеокартата на много ниска цена, а именно ни даде видеокартата за 150 лева. Момчето е изчистил я, профилактирал я с нова термопаста, така че благодарение на Иво ще имате по-добра видеокарта. Здравейте! Аз съм Венци и това, което виждате до мен е AMD Radeon RX 5600 XT. Ето я самата видеокарта, аз съм я извадил. Да ви я покажа. MSI-ка с два вентилатора. И това е апгрейда, който правим на видеокартата. Аз ви споменах в първия клип, в първото видео, че не съм много сигурен дали RX 590 ще ми хареса като изцяло. Много мислех, адски много мислех и стигнах до заключението, че RX 590 ще бъде слабичка за това, което искаме да направиме, така че аз поех инициативата в собствени ръце и благодарение на Ивайло, който естествено не го снимах, защото исках да станат нещата естествени, да се запознава с момчето и така нататък. Смятам, че и на него ще да му е неудобно и на мен така за първи път. Реших да не снимам срещани с Ивайло, запознахме се, голям пичар. Та благодарение на Ивайло, който ми предостави тази карта за скромната сума от 150 лева, пичо, от 150 лева. Така, аз RX 590 ще го продам за 100 лева. Ивайло ни даде 5600 за 150, така че 50 лева разлика е абсолютно нищо и за първи път компютъра ни струва нещо вече, 50 лева. Обявяваме цената, от 50 лева почваме за тази много симпатична MSI-ка. Причината това нещо да го направя е, че самата 5600 XT е, тук съм си извадил, за да не ви излъжа, тя е 44 до 59% по-бърза и по-добра от 590-то. 6 гигабайтова версия е, но това няма никакво значение. Тук не става въпрос за колко гигабайт е видеокартата, а за това, че е много по-бърза, много по-нова е в сравнение с RX 590 и ще върши много по-добра работа на един от вас. Така съм си извадил тук още статистики. Статистиките ще ги кача на лицето ми най-вероятно. Ще посвет няколко секунди да мога да видите с какво 5600 е по-добра от RX 590. И така, общо взето е това. Исках да ви кажа, че апгрейднахме видеокартата. Просто сърце не ми даваше да ви дам вече толкова стара карта, като знам, че някой от вас иска да вземе този компютър и поне 2 години да поиграе без да се притеснява. Поне 2 години. Много е яко, защото, нали, 50 лева за такъв апгрейд, за 50% апгрейд, 50 лева е нищо. Това е страхотно даже. Така че да, надявам се скоро да се чуем пак с Ивайло. Ивайло е момче, което се занимава и той с сглобяване на компютри, препродава техника, така че ако някой иска нещо и не може да си намери, нека да се свърже с мен, аз ще го свържа с Ивайло, няма никакъв проблем. Няма какво друго да ви кажа за този епизод. Това исках да направя нещо по-различно, малко влогче, накрая тук да ви кажа за апгрейда. Очаквайте много скоро епизод. Идва следващия елемент. Ще ви подскажа следващия елемент в нашата конфигурация. Ще бъде физически голям елемент, така че може да гадаете. Много скоро очаквайте до няколко дена новото видео за новия елемент. И така, ще опитвам на 3-4-5 дена да качвам видео и накрая да сглобим компютъра. Ако видеото ви е харесало, едно лайкче много ще ми помогне, един сабскрайб също ще ми помогне за хората, които не са се абонирали. Надявам се, колкото мога по-бързо да качвам видеа, да сглобим компютър и накрая някой да му се радва. Цената, която предвиждам за този компютър, ще бъде между 600 до 650 лева. Според мен в този диапазон ще се сместиме, като имайте предвид, че всичко ще бъде много бюджетно и много хубав компютър. Така че, пичове, благодаря ви още път, че ме гледахте. Лайк, сабскрайб
до следващия епизод.